Честването на 141-та годишнина от освобождението на страната от турско робство в Ямбол започна с тържествена церемония по издигане на националния флаг и благодарствен молебен през сградата на общината. Шествие, в което се построиха и представителни части от военния гарнизон, се отправи към паметника на революционера Георги Дражев и загиналите във войните ямболци. Архиерейският наместник архимандрит Димитрий отслужи за упокойна молитва в памет на загиналите за освобождението на България. Още се молим за упокоение душите на починалите Божии раби, които са дали живота си за верата освобождението за нашето отечество и за да им се прости всяко волно неволно прегрешение. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Венци и цветя пред паметника на героите поднесоха представители на местната власт и държавните институции, депутати и представители на политически партии и патриотични организации. Пред монумента се поклони и кметът на полския град Шерац Павел Осиевала, който гостува с официална делегация в Ямбол. Това е една от най-свещените дати за нашата държава и за нашия народ. Ние сме хора, които сме израснали именно с любовта към нашата родина. Аз съм бил дълги години и учител и винаги съм възпитавал в своите ученици най-важното, което е да обичат своя народ, да обичат своята държава, майка България. Това е нашата обща историческа памет, която нямаме да право да я предаваме, само имаме право да я съхраняваме. Това е една велика дата, която прави пролом в българската история и в тази връзка отдаваме почест на загиналите войски, които са положили своя живот за нашето дело, за нашата свобода. Специално за вас каква е емоцията? Светла дата, която бележи възхода на България и освобождението от турско робство. Мисля, че за всяко поколение това е един от най-големите празници, даже това е най-големия празник за България, освобождението на нашия народ. Хайде пробик наси, турския паша, от Панагюрище. Хайде да идете и не доведете рай на поп Георгиева. Хайде да идете и не доведете рай на поп Георгиева. Нито я колете, нито я бесете, а найми я предайте. Ази да я питам, питам и разпитам, кой уши байрака. По-късно тържествено честване се проведе и пред мемориала на загиналите руски войни и български ополченци в лесопарк Бакаджик край Ямбол. На 3 март 1878 година България възкръсна за нов живот. Но пет века робство, страдание, болка, мъка, безчинства, грабежи, палежи, мракобесие. 5 века поробена и тъжна България. Идва така жадуваната свобода. Идва 3 март 1878, когато България възкръсна за нов живот. И днес Йош Балкана. Том буря зафаща, спомня този ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ех. От урва на урва и от век на век. Днес е 3 март.
дата съдбовна и свята, която отдавна се превърна в символ на нашата свобода. Първите стъпки към тази свобода започнаха с пламенните слова на просветителите, за да се пробуди, възроди и разгори онзи несломим български дух, който устоя на погрома и разрухата. Този ден винаги посрещаме със смесени чувства, защото той дава радостта и надеждата на изстрадалия ни народ, но и тъгата, че едни от най-великите личности в българската история не доживяха мечтаната свобода. Пред паметника, на който са изписани имената на близо 1000 руски войници и български опълченци, загинали в боевете в Тракия, бяха положени венци и цветя на признателност. Множеството се поклони и в църквата Александър Невски. Първият храм-паметник, издигнат в страната в чест на руско-българската бойна слава, изграден през 1879 година.